Тук се намираме точно между Стара Загора и Нова Загора, по средата. Селото, което се вижда в далечината долу, е Каранов. Това е тъй наречената Карановска могила, за която много е писано, много е разказвано, има и много. Тук е намерена 20-та златна колесница и отзад в нейния съндък, защото е имало, както да кажа, багажник има колата, така и колесници са имали. Не знам защо. Вътре е намерен, той е един от най-старите папируси на земното кълбо, в който е описана специално историята на тракийските земи. И там е истината, но нашите учени са почнали да го разчитат и лично професора, който е бил археолога и той се е занимавал с това, защото всичко преди това е било от друг писмен източник, разбрано от бащата на един мой приятел, така да се каже, и той идва и казва на професора какво ще се открие. Нали? Колесницата вече е открита, но за папирус той вика, да, имаше някакъв документ, но не сме го разчели още. Някакъв документ. И долу е имало табела в първите години, която е била метална и е било написано оригинал от този ръкопис, е бил направен долу и е бил написан на табелата. Оригинал. Точно за какво става въпрос и как е. Така, остава да се открият още 8 златни колесници в България, едната от които я търсят на крепостта Овеч, която е и казват Калето и която е над Провадия. Златната колесница наоколо, там са безброй много пещери, тунели отдолу, защото това са много скали наоколо и горе крепостта е била на равното, където е, на това кале, както му казват. И оттам са откривани много работи, има наистина такива ниши, които са отстрани. Има един, който е имал един вдигащ се мост между двете скали. Освен това има два дълбоки кладенеца, от които в единия, на мен ми казваше един местен човек, възрастен, който вика, ме спуснаха с върше до 89-я метър. Но по-надолу вика, усещах, че века нещо шуми вода, вика долу и усещах, че въздуха почна да намалява и дадох сигнал с... Той има основното въже, дето те държи и друго въже, където го поддърпваш. Едно дърпване, две дърпване, нали, за сигнал. И така. И вика, дадох сигнал и те започнаха и ме изтеглиха. Вика, аз бях на 69 години, младите не смяха да се пуснат. Те са два кладенци такива и сега вече те са, някой път се пълнат с вода догоре и сега има решетка отгоре. Случайно нещо да не падне, животно или човек. Така. Значи в този район. Из цяла България още има да се откриват и на други места, където казват златната колесница. До сега, значи, според моите сведения, са 20 златни колесници. Те не, разбира се, това е относително чистото злато, но те са украсени много, наистина са златни, докато са открити най-малко в 100 могили обикновени дървени колесници, които са били на тракийски владетели, обаче с по-нисък ранг или са сложени така обикновени. На малко хора от по-висшата иерархия на траките, където са погребани. Според ранга им слагат. Някъде тук е намерена колесница, която е била с конете. Всичко комплект, с амуницията, с работите и така нататък, което показва, че това е бил сигурно тракийския владетел тук наоколо на всичко. Тракийски цар е бил, за да има такова пишно погребение. Какви предмети и работи, това са подробности, разбира се, но ще са изкарали много работи. Може би в Националния музей, ако отидем и проверим, сигурно пишат доста подробности, доста предмети има и от тъй наречената Карановска могила. А с папируса какво станало? С папируса е прибрани и това, даже той е казал някога, това е било преди много години, нали? Пак казвам някъде между 60 и 70 години, мисля, че е. Нали? Професор, който е водил разкопките, е казал, че бил е преведен до някъде, нали? Бил е разчетен и след това е взет като да се разчита, не знам дали в чужбини или на други експерти да се даде, и той не му знае съдбата. Той е бил на специален папирус наистина с позлатени краища на страниците. На това.
Така. И така му е било казано на него. И за това. Са го взели. Друго, да. Повечето, защото е 60-70-те години, всичко е заминавало при тях. Русия се намира. Всичко, каквото се извади от тук, те са го Да, прибрали. защото всичко са си така е тук. А и много други работи, които знам със сигурност, че са заминали. Там е така. Зорно тук е била много голяма гробница. Изключително голяма. Какво става? Това е на тракийския владетел. Тя е била, може би, повечето естествена. Ето виж каква е височината и малко отгоре е била. Явно И след това е значи входа се пада от изток. Значи на най-старите гробници до тук е съобразено с местоположението, където е. Иначе най-старите гробници, на които са на пратракийските, повече от 10-12 хиляди години, входовете са им от юг. След това входовете започват да ги слагат от изток. Но тук, откъдето е имало възможност, оттам е бил направен, защото останалото всичко е скала. Е направен входа и се влиза. Значи след това входовете започват да се, когато превръщат тракийските могили вече в гробници, те не са имали това предназначение. Те са били култови съоръжения, които са били направени най-малко преди повече от 30 хиляди години от първите арийци, които са били тук. От арийската раса са правени тия съоръжения и всяко едно съоръжение си е имало определена мисия е изпълнявало. Значи определена вибрация е пускал това като генератор, значи, за да може все пак да се подпомага издигането на съзнанието на земните жители, които живеят в този район. И най-първите са направени тук, след това са почват да се правят подземните пирамиди в целия свят. Нали? И всички подземни пирамиди и до сега са пълни със съоръжения. Както пирамидата, която е Слънце, която е открита в Босна и Херцеговина, където съм ходил няколко пъти, нали? Вътре съоръженията стоят, те са направо, изглеждат като парчета скали, като камъни, нали? Обработени, да кажа като... да, може би, но обикновено са с правоъгълна форма, продълговати така. И фактически, но ако се вземе парче от този материал, се вижда, че това е изкуствено направена скала. Много интересно. Но, когато бяхме там, казаха в единия вход вътре на тунелите, които са, само се изместили, за да може да минават количките. Те не са използвали някаква техника вътре. Пуснат е ток. Но всичко ръчно е изкарвано. То е било запълнено с речен чакъл, който се нарича още от народа баласта. Кръгли камъни. Там не е чупен такъв, както отдава чакъла сега за простилане на пътищата от машини. Това е, да кажа, във всяка една асфалтова база, където има. Правилно. Така. И така се ги изкарвали. И за да може количката да минава, тъй като тя е била по средата на това, го изместват 50 см. Веднага, още на други ден, се явява един теч, овлажнява се отдолу целият тунел и до сега. Връщат го обратно, теча продължава. Значи само да толкова малко да изместиш. Аз за това пак съм казал. Всичките съкровища, несметнатите богатства и злато, което е в България и ред други богатства, ако се измести само на 10 или 20 или 50 метра от местата, които са, те са трите големи съкровища, се знаят от всички иманяри, но до там никой няма достъп, защото не е разрешено от небето да се използва. Нали? Ако се измести, моментално се измества, това става дисхармония и се нарушава екобаланса на земното кълбо. На земното кълбо, на планетата. Не е тук така. Значи, затова не може да извадиш от тях. Може, от едното съм сигурен, че е вадено, защото е платена оттам. Българите, за да си платят за свободата, трябва да извадят от там известно количество, нали, благороден жълт метал, който са го дали, за да може да се платят разходите, които са поне така материалните разходи, може да се каже. И... Аз мога ли да допълня? Да. Че златото, както и розата, са много сакрални, защото те участват в защитата на планетата. Учителя казва, когато дойде жълтата змия, само земното злато ще може да помогне да бъдат предпазени хората. И наистина в момента, в който дойде този дух, наистина работих за защита на земята точно с помощта на земното злато. Това са всички съкровища.
момента, в който реално това е огнената защита, която те дават. В момента, в който се направи разместване, огнената защита на Земята се нарушава и започва да навлизат към планетата разрушителни космически лъчения. Нали? Така че това е много важно. Земното злато наистина си е наредено по един много специфичен начин. Нали? Едно съкровище, за да пипнеш, наистина трябва с много специално разрешение. Трябва да се направи така, че нещо да замества неговата функция, което може да го направи само въздух. Така. Точно така и специално затова България е и толкова богата на самородно злато. Не искам да говоря, че може би в най-бедните краища има най-много от него. Идеално е тук, но почти нищо не е останало, даже при табелата виждам, че не е премахната, която беше бетална, за да запише за какво става въпрос, или тя от другата страна затворено и не може вече да се влезе тук така. Да. На мен ми казват, че от тук ще тръгне днес божествения керван. На оградата има е картина. Че от тук ще тръгне днес божествения керван. И ще обиколи Земята. Не знам какво е, някаква енергия сигурно. Енергия, да, защото сега активираме мястото и го насочваме. Това е цялата философия. Затова дойдохме тук на това място. Тъй като принцип, е съоръжение на мъдростта и хубаво да кажем посланието към духа на божествената мъдрост. Ако може така мъничко. Няма на земното кълбо такова съоръжение и тия съоръжения са поставени на много по-силни места, макар че аз знам, че затова се вика свята обител на всеки параклис, църква, манастир и така нататък. Нали? Света обител. Защото и те са на определени места. Или когато преди да се дигне църква, някой сънува или се посочва отгоре и така нататък. Те са добри. Но тия естествените, така да се каже, може да се каже виделейки и ауродомове, които са направени, значи те са много по-мощни, много по-силни. Сега на това място, според мен е само древно, но и свято, ще кажем една молитва. Защото всяко едно действие съм казвал не веднъж, дали е в парламента или е в кметството, или така сме се събрали на приятелска вечеря или обяд, трябва да започва с молитва и да завършва с молитва. И така, тази наша духовна екскурзия или духовна експедиция трябва да започне с молитва, започна преди да тръгнем и сега с молитва завършва. Послание към духа на божествената мъдрост. О, велики дух на божествената мъдрост! Велики дух на божествената мъдрост! Който винаги и навсякъде даряваш истинското знание, осветли умовете, стопли сърцата, укрепи волята на нас и на всички разумни души във Вселената, за да превърнем Твоето знание в чистосърдечна мъдрост и за да станем достойни граждани на вечността. Божията воля да пребъде. Господи, благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Халом, халом, халим. Халом, халом, халим. Халом, халом, халим. Сега ще прочетем още една молитва и смятам, че това ще бъде края на днешната експедиция тук на това място. Какво се пази?
Това е една помощна молитва за всички хора, които искат да се отърват от някакъв свой порок или слабост. Един от най-големите пороци и слабости, това е гневът, това е яростта, това е омразата, която излъчваме. Това е ненавистта между хората, която трябва да се премахне напълно, защото насилието не се спира с по-голямо насилие. Спира се само с мир, споразумение, съгласие, благоразумие и любов. Формула на спасението за справяне с гнева. Това се падна, като това казваме. Аз приемам и обичам с моя гняв. Осъзнавам напълно, че в основата му е моето его и чувството на страх, че не съм обичан, че съм отделен и сам. Но това не е вярно, защото Бог живее в мен и аз живея в Него. Чрез Него аз съм свързан и обичан от всички, защото Той е любов. Страхът, че съм самотен, отделен, отхвърлен, недоразбран, недооценен, е една голяма илюзия. Защото аз самият съм любов. И всичко е любов. Живея в съзнанието на единение и свързаност с цялото. И го обичам. И то ме обича. Благодаря на моя гняв, че беше мой учител по пътя ми към Божественото съзнание, който ме учи винаги на смирение и всеопрощение. Благодаря му и нека остане с мен, трансформиран в чиста любов, мир, хармония, смелост и сила. Могъществото на любовта е това и единението ми с Бога. Господи, Твоята воля да бъде. Благодаря Ти. Слава Тебе. Амин. Аум. Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Но ето, това е мястото, където бяха подредени скелетите и където ги прочетох от първия до последния, ми направи впечатление. Това е било преди доста хиляди години, може би преди 10 000 години, а понеже казва, че тази могила е по-стара, но тогава, когато се развиват тия събития, е било преди около 12 000 години, между 10 и 12 000 години, не ми казах отгоре точната дата. Така че там е била тази саможертва и този героизъм на този владетел. Значи моментално той е получил от светлата сила 3 духовни трансформации, защото се е съгласил, той е жертва в цялото си семейство и всичките му от семейството са получили 2. Тоест вместо да идват още 2 пъти или 3 пъти на земята, нали? За да си изпълниш програмата, моментално се минават в човек
човешките и в ангелските светове. Ние сега тепърва минаваме в човешките светове. Сега, поставяме към духа на божествената справедливост. Нали това трябва да кажем? Защото само справедливостта носи радост на всички. Защото при справедливостта всички ставаме равни. И следователно ти нямаш завист, нямаш злоба, не искаш нещо повече. Ти получаваш онова, което и другия получи. Това е справедливостта. И затова не безкрайната доброта и блага, които изсипваш на някоя, на другия не даваш нищо. Всичко право. И заради това, когато всички останат доволни, вече това е справедливост. Така. О, велики дух на божествената справедливост! Насити нас и всички разумни души във Вселената с Твоята неотменима и вечна правда, с Твоята велика и справедлива награда, всеки му според делата му. Божията воля да пребъде. Господи, благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Халом. Халом. Харим. Халом. Халом. Харим. Халум. Халом. Харим. Че така засия слънцето и ти спусна твоята божествена светлина. Зелена светлина, всичко е на червен фон около нас, всичко е пълно от невидимия свет, с невидими същества. Добре, че погледна, казах ги видя, видя зелената светлина. Това е една истинска оригинална виделека, не тук нещо е добавено. Защото било разрушение, те са го възстановили. Selah
Ето посланието. Тая виделека какво излъчва? Какво казва Всевишния, Всемогъщия и Вселюбящия? Благославя ми и ви дарявам вечен мир и живот, ако имате мир и любов помежду си. Слава Тебе, Господи! И духът ми се О, колко поетично! Какво казва Господ? Вашите сърца са езичета на камбаната, която е моята любов.
любящи, татко Вседържителю. Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Слава на славата, сила на силата, светлина на светлината, благодат на благодата, чистота на чистотата, живот на живота, мъдрост на мъдростта, святост на святостта, истина на истината, любов на любовта. Молим те, дари ни смогъщо здраве и смогъщ живот, смогъща надежда и смогъща справедливост, с непреклонна воля, с непоколебима вяра, с непоклатима мъдрост, с саможертвена любов, за да издържим огнената ти прегръдка, която ни прави винаги по-добри, по-силни, по-разумни, по-всеобичащи. Господи, нека бъдем Твоят поток, чрез който текат Твоите слова, Твоите блага и Твоите чудеса на земята, за да може и това човечество да стане достоен член на най-разумното всемирно общество. Господи, Бог наш и Татко наш, Дух наш и Дъх наш, Твоята воля да те бъде. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Амин. Аум. Аумен. Халум. Халум. Халим. Халум. Халум. Халим. Халум. Халум. Халим. Слава. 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 Поклон. И такава светля, че дишането ми спря. Задуши ме, разбираш, вижте то вижте, да. И много високата енергия почва. Усети ли? Чак задушаване няма, става много лек. Да, леки се повдигаш от това. Добре. Духовната експедиция, която е така и, нали, вече към своя край, изпълни си предназначението. Каквото трябва направихме, слава на Бога, даде явни знаци, че всичко върви по неговия план. Нямаше как да се измъкнем от неговия план. Това е. Така. Благодаря ви за участието, за верността и за постоянството. На небето много държат за
двете неща. Тоест, Силвия е права. Първо е смирението, нали, трябва да си вземеш изпита по смирение, когато ставаш, така да се каже, студент в Академията за космически науки. След това, Митя, трябва да вземеш всеопрощението. Значи смирение, всеопрощение, изпит по всеопрощение и след това взимаш изпитите, чак тогава са по-много търпеливост и по-дълго търпеливост. Много с каквото и това да те натоварят като магаре, да го издържиш, нали? Това е много. Може. Аз съм забелязал, че за кратко време човек много може да издържи. Ама много. Дори на болка. Понеже много пъти съм и усещал, нали, тая болка. Знам степента, която може да издържиш, ако обаче е дълга, не може. Но ако е тъпа болка, съм издържал, направо казвам, със седмици, да не кажа с месец.